Неделя 150. Продължаваме с серията безплатни предизборни интервюта, които Българското национално радио прави и излъчва в съответствие с закона и с споразумението с политическите партии. В студиото вече е Светозар Съев, той е съпредседател на коалицията Справедлива България. Тя е съставена от политическа партия Обединена социал-демокрация, политическа партия Политическо движение социал-демократи и политическа партия КОЙ, компетентност, отговорност и истина. Добър ден, господин Съев. Добре дошли. Сега не сте били част от парламента, за това да ви попитам какви са вашите виждания по... Хайде да започнем с главното, което в момента вълнува не само хората в България, но и в Европа и света. Отношението към войната в Украина и това, което беше артикулирано от руския президент и от външния министър, че започва частична мобилизация, а референдумите в територия на Украина, ако трябваше, бъдат защитени с ядрено оръжие. Ами, аз искам първо да кажа няколко думи за коалицията. Разбира се, да. Ние сме нова коалиция. Коалицията, освен тези три партии, е привлякла и множество граждански организации, като ние сме издигнали в листите предимно граждански лица. Например, в нашите листи са Димитър Байрактаров, генерал Шевиков, Пламен Пасков, известни граждански фигури, професор Нако Стефанов, Мадлен Кирчева и въобще десетки граждански лица, които са борци в последните 10, 12, 13 години за промяна в България. Като идеята е ние да влезем в парламента с такива лица, които са с много висока компетентност, много висока обществена активност и вече да участваме в управлението на държавата като коректив или евентуално като партньор в зависимост от това кой ще управлява на практика държавата. Какво ви отличава от другите? С какво се отличавате вие от другите партии, които спорят? Ние се отличаваме, ние имаме критично отношение към Европейския съюз и НАТО. Ние считаме, че за съжаление Европейския съюз се деформира идеята за това европейско обединение и Европа се превърна вместо от едно обединение на равноправни субекти, равноправни държави, то се превърна в едно управление, което налага много често мерки, които са срещу интересите на гражданите на Европа и на съответно европейските държави. Ето като пример може да дадем зелената политика, може да дадем натиска, който се упражнява примерно по отношение на Истанбулска конвенция, политиката за бежанците и така нататък. Все политики, както и примерно в селско стопанство, политиката на както в България, така и в редица страни от Европа бяха избити, унищожени огромно количество добитък, нали, който е поминъка на населението и прехраната на Европа. Сякаш политиките, които се налагат в Европа, са срещу Европа, се стараят да я отслабят, да я направят по-слаба, по-зависима и така нататък. И кой го прави това, господин Съев? Европа сама себе си... Ами вижте, на практика нищо не зависи от европейските депутати. Аз съм разговарял с тях. На практика е много неясна формата на управление в Европа. Кой точно налага тези мерки? Ето, аз ще ви дам един пример. Например, виждате какви безумно високи са сметките на тока. Като говорихме за зелената сделка, скоро четох една статия, че АЕЦ Козлодуй работи на 50% от мощността си, тъй като няма дългосрочни договори, няма как да си планира производствената програма, в резултат на което цената от 50, примерно, лева за мегаватт час, което прави 5 стотинки на киловатт, е скочила двойно. Едновременно с това на борсата цените скочиха 5-6 пъти над реалните производствени цени. Тоест, изградената по указания на Европейската комисия система в енергетиката, нали, говоря както законодателна, така и, нали, борси и така нататък, доведе до това, че енергийната система работи неефективно. И едновременно с това цената скочи безумно високо. И в този смисъл ние трябва да излезем от Европейския съюз. Не, трябва да излезем. Ние трябва да се бориме срещу тези пагубни политики, които се налагат в Европейския съюз и да се опитаме заедно с другите, как да го кажа, с другите демократични, които защитават ценностите на собственици народи, защото има такива политически партии, нали, и формации в Европа, да се опитаме да върнем управлението на Европа в ръцете на европейските граждани и да защитава европейските интереси. Какъв е акцентът в кампанията ви, господин Съев? Кое е най-важното, което искате да стигнете избирателите? Това, което казахте, ние считаме, че в момента най-важното пред българската държава е ние да гарантираме мира в България и невъзможността да се разполагат чужди въоръжени сили на територията на България. Ние считаме, че България не е заплашена от войната. То няма чужди въоръжени сили.
Еми има. Вие знаете, че има бази. Чужди бази, които дори не са. Тези бази дори не са на НАТО и под командването на НАТО. Те са американски бази. Имаме. Така, те не са американски. Те са български, просто там има американски войници, които участват в съвместни учения. Това в едни български бази да има американски войници, какво показва? Че ние сме окупирана страна или? В Сърбия има руски, тя ли е окупирана? Еми, вероятно да, така поне се твърди. Аз не зная да има руски сили. Има. В Сърбия, той в Косово има руски, има и американски едновременно. Да. И тя е окупирана. Че... Не, вижте, въпросът е такъв. Ние трябва да осъзнаем, че тази война е една катастрофа за Европа и за света. И разбира се, нашите, българския народ е братски народ, както към руския, така и към украинския народ. Ние можем да оказваме много сериозна хуманитарна помощ и на двата народа при необходимост, но ние трябва да запазиме неутралитет, който е в интересите както на българската държава, така и той съвпада напълно с мнението на българския народ, и да се постараеме, защото за разлика от много други държави, ние сме на практика предфронтова държава. Ние, ако случайно възникне един конфликт между НАТО и Русия, и ако на наша територия има чужди войски, евентуално командни пунктове и така нататък, ние ставаме на практика една мишена в тази война. Аз мисля, че никой няма интерес от това нещо. Естествено, аз считам, че в момента много е важно да се опитаме по дипломатически път или по какъвто и да е начин да помогнем за прекратяване на военните действия. Тези военни действия въобще не са в интересите нито на Европа, нито на Украина, нито на Русия. Там конфликтът действително е сериозен, няма как бързо и лесно да се реши, и само бързото и ефективно спиране на военните действия и започване на някакви преговори, ясно е, че те ще са безкрайни, ще са дълги. По-малко от 30 секунди имате най-важното, което искате да кажете на. Искам да кажа на гражданите, че ако искат действително да се промени облика на този парламент, ако искат да влезат и така по-разумно мислещи политици, трябва да гласуват с бюлетина номер 6, защото в нашите листи има хора изключително компетентни, хора с изключително голям опит и хора, които действително могат да дадат нова насока на пътя за развитие на българската национална политика, защото в момента тя е на подчинена колониална държава. Благодаря ви. Светозар Саев, съпредседател на коалицията Справедлива България.